Така че горе-долу ние си знаем нашето състояние, къде се намираме в таблицата. Трудно се излиза от такова положение, аз го знам много добре. Но с усилията, които влагат футболистите и хората и ръководството и в града, искат отбора да остане, идва публика в Добрич, запалянковци да са многобройни. Този град заслужава да има отбор в професионалния футбол. Има доста теми, по които да си говорим, така че, дами и господа, да не губим повече време, да се отправим към първата ни дестинация. Тя е Монтана, където местният тим посрещаше този на Добруджа. В коренно различни настроения се намираха двата тима преди началото на тази среща. Домакините с надежда, че ще продължат да бъдат заместени в местата, даващи право на промоция, поне на бараж за участие в първа професионална лига. Добруджа пък с големите амбиции да запази своето място сред професионалния футбол, но да видим какво се случи в тази среща, защото след нея имаше много разтърсващи събития. Отборът на Монтана допусна първа загуба за сезона, като бе надигран с 1-2 на собствен терен от последния в класирането Добруджа. Монтанци откриха резултата още в 11-та минута чрез Владимир Айтов. 21-та минута Тасев можеше да покачи и излязъл сам срещу вратаря. Последва контра на Добруджа, Етиен проби отляво, но ударът му премина покрай вратата. Гостите изравниха в 37-та минута. Тогава Николай Минков бе съборен в наказателното поле от Тасев и бившият таран на Карияна Кристиян Григоров кара от съдената дуспа. В 50-та минута от Монтана на два пъти поискаха дуспа за нарушение срещу Николай Цветков Демона и Тони Тасев, като между тях Даниел Георгиев нацели напречната греда. Последва силен домакински натиск и пропуски на Атанас Илиев, Николай Цветков и Мирослав Антонов. И когато всички очакваха домакините да поведат, това направиха гостите. В 79-та минута Етиен Кабобула направи пробив през центъра и сам срещу вратаря повиши резултата на 1-2. След края на матча треньорът на монтанци Ферарио Спасов подаде оставка и напусна отбора. За матча бих казал, че дойдохме с такава цел да вземем точки. Проявиха момчетата много голям характер, много силен характер, защото все пак играеме срещу един много добър отбор на Монтана, който до момента не беше губил матч. И затова съм радостен, плюс всичко до това и спечелихме 3 важни точки в пътя си за спасение. Сега вече какво ще правим след това? Имаме прекъсване, след това 2 мача вкъщи играеме, така че нещата до някъде могат да се поправят, но всичко зависи от нас. Като в шок сме, но случва се. Не можем да върнем времето назад. Един матч, който го загубяхме по такъв нелеп начин. Отбора на Добруджа с нищо не надигра, но се възползва от възможности, които ние направихме и изгрешихме индивидуални грешки. Много имаше и победи се 2-1 при положение, че имахме много ситуации за гол. Но да говорим, да анализираме сега нещата, мисля, че не е времето. Ще се говорим грешки, че ги оправяме, имаме много работа да свършим, така че дигаме горе главите, ние няма какво да се срамуваме толкова момчета от играта, но важното, че резултатът е неприятен. За случващото се в Монтана ще си говорим само след малко. Преди това, заслуженото към Добруджа, първият им, който успя да победи монтанчани от началото на сезона, направи го, да, и с известна доза късмет, но и разчитайки на това, което могат да сторят добруджанци, както и Емил Велев каза, това като че ли е лъча светлина за Добруджа. От тук нататък добруджанци могат да мечтават дори за своето спасение, защото преди тази среща изглеждаше така, сякаш Добруджа няма да има особено големи шансове до края на сезона да запази мястото си във втора професионална лига, но сега, след тази победа, нещата стоят по съвсем различен начин. Бъдете сигурни, че дори от психологическа гледна точка това ще бъде много важен успех за Добруджа, постигнат на стадиона на единственият непобеден тим в второто ниво на българския футбол. Дори от тази гледна точка Добруджа ще натрупа
самочувствие. Нещо, което е необходимо на футболистите на Емил Велев, защото класата в състава на Добруджа има. Когато имаш футболист като Михаил Венков, като Тодор Паланков, това са все хора, които могат да играят на много високо ниво, които знаят как да печелят срещите, които знаят как да запазят вратата си суха. От тук нататък ще видим докъде ще достигнат амбициите на Добруджа, или през следващия сезон тимът ще бъде част отново от второто ниво на българския футбол. Следващата среща ще бъде изключително важна за Добруджа, а тя е срещу пряк конкурент за спасението, срещу дублиращия тим на Лудогорец. На света обичаме отбора си, ние всички в него се кълнем. Браво, Песка! Абе, накрая не можа ли на цели? Абе, няма. Благодаря за подкрепата. Винаги на всякъде. Браво,